Конкурсът "Човекът, който ме вдъхновява" е организиран от рекламно-издателската къща на Българското национално радио и интернет радио Бинар. Инициативата е част от празничните събития, с които Българското национално радио отбелязва своята 78 годишнина. В фотосюжетите откриваме новите българи, които носят позитивно излъчване и настроение. Цялата изложба е едно послание. Послание за това какво е общественото радио, каква е неговата мисия. Да показва днешните хора на България, да ги показва в действие с това, което те правят и да разказва за тях. И не само, и да тестваме доколко действително те са ценни за българите и то за младите българи, защото нашата програма е насочена към младите хора, към интернет поколения. Защото вие ще видите в портретите чрез тези истории какво е ценно за днешния българин. На първо място семейството. Винаги за българин е било важно семейството. За младите хора също ще видите. Моето дете, моят мъж е този, който ме вдъхновява. Това се разказва в част от портретите. Но тук има разказ на хората, които са гасили пожарите на Бистришкото бранище. Има спортистка, която въпреки недъга си е спечелила ски състезание. Има родители, които отглеждат аутисти и се гордеят с това. Ето тези разкази ще намерите тук. Има още нещо, което съвременният българин показва, че е гражданин на света, а не е затворен в собствения си свят. Има англичанин, който свири на българска гайда. Той е също част от нас, нали? Част от тази днешна съвременна България. Има негър, дошъл от Куба и така нататък. Има една отвореност към света. Едновременно с това и към собственият ти вътрешен свят, към ценностите на този свят. Тук няма по-късни ценности. Вдъхновението идва тогава, когато сте намерили точния човек, открили сте го на неговото място и сте показали неговата среда. Ето това е тази изложба. Тя засяга хора с увреждания, хора с попаднали в изключително тежки житейски обстоятелства. Фотографии, които също са преодолели своя недъг, за да отидат сред тези хора, които смятат за герои. Всъщност самите те са такива. Ето това е уникалното на тази изложба. Тя носи дух, тя създава, тя показва характери и се надявам, че публиката, която ще наблюдава, ще види тази изложба, също ще има коража и също ще черпи вдъхновение от тези хора с висок дух. Коя фотография получи голямата награда на журито? Решихме да наградим фотографката Тихомира Методиева за това, че е уловила мига едно събитие. Миналата година беше трудно за обстановката около пожарите на Витоша и тя е снимала един доброволец. Това е олицетворението на саможертвата, на подвига, на човек, който и на природозащитника, на много актуални теми в момента. Също Румен Девиков. Поощрихме и други фотографии. Като цяло изложбата е една мултикултурна, мултиетническа, мултирелигиозна представа на не само обществото в България, на обществото по целия свят, на всички граждани, защото участваха и много чужденци, много хора от различни градове на България. Първо, оригинална е темата, защото всеки човек се вдъхновява от различен образ, от различна случка и е интересно да се види различните хора каква гледна точка има. И другото, което ме впечатлява, че са хванати много интересни моменти, много интересни състояния на хората, на предметите и са пресъздадени по един много професионален начин. Впечатлява интересното изложение на фотографиите. Те са във формат А3 с виртуално паспорто и рамка. Отпечатани са на висококачествена хартия с гаранция 80 години. Организаторите на изложбата ще продължават и в бъдеще да търсят съвременните вдъхновители. Лично аз всеки ден се вдъхновявам от моите колеги. Благодарим за това, което правим заедно. И искам да кажа, че красотите, които има нашата природа, нашата страна, селата, които са невероятни, са също една невероятна тема, неизчерпаема. Така че, може би, след като човека, който ме вдъхнови, ни вдъхнови изложбата, ние, може би, ще се пренесем и натам, нашата България.